Лили Боянова вече е в студиото, за да ни разкаже какво следят нашите колеги днес през деня. Здравей, Лили, какво Здравей, чакаме в емисията? А след това, което се случва с цените на олиото през последната седмица, цените на други основни хранителни продукти на едро, които се покачват, къде и с колко в обедните новини. Също така акцент от твоето интервю с енергийния министър, че няма да се покачи тока за битовите потребители, цената му след края на мораториума. Разбира се, войната в Украйна, в нейния 18-ти ден. Имаме, разбира се, и включване от специалните ни пратеници на границата на Украйна с Румъния, бежанската криза там. Какво се случва с хората, бягащи от войната? Знам, че продължаваме и с една история, която е различен ъгъл към кризата и хората, които са причастни в нея. Да, това е една история на нашия колега Християна Червенкова и оператора Добромир Иванов. Общо взето... Продължение, което вече сме видяли и в новините. С една лекарка, бесарабска българка. Нейните близки всъщност са разделени между Одеса и Москва. Предлагам да видим. Тази риба е картина купена от Киев. Тази е тук от Несебър. Аз понеже съм зодия риби, това са така две риби, българска и украинска, които плуват една към друга. Украйна няма нужда от съжаление, Украйна има нужда от помощ. В цветния кабинет на доцент Бачурска трудно се говори за войната в Украйна. С болка в сърцето. Имам роднини в Украйна и в Русия и всички са просто потресени, в шок са. По време на детски лагер през 80-те години украинката се влюбва в страната ни. Баща е бесарабски българин, а майка е с украинска и руска кръв. Светлана научава български, учи медицина в Пловдив. И така повече от 20 години нейният втори дом е България, въпреки че е родом от Одеса. Този прекрасен град, който надявам се да оцелее, да запази своя облик след това, което му се случва. Споделя ми, че половината и семейство няма да напусне Украйна, въпреки войната. За сега всички мои роднини са там и общо взето са много борбени, не искат да оставят. Целият живот им е там. Разбираме другите, оплашени са, особено тези, които са с малки деца. Примерно тези, които са от моя роден град Измаил, където съм израснала. Имаме много близко военно поделение, морска гара със стратегическо значение. Просто хората се притесняват за живота си, че ще бъдат бомбардирани. Особено нощите изкарват в такива бомбобежища. Другата половина на фамилията остава в Москва. Ние непрекъснато сме във връзка, непрекъснато си подкрепяме един друг и тези, които са в леля ми, братовчетките в Москва, те не вярват в това, в което се случват. Казват се едно, сънуваме страшен сън. Много минорно настроение, не могат да спят, изключително са притеснени за това, защото леля ми тя е израснала в Украйна, в Кишенев е учила, след това е омъжила се в Москва, но цялото е минало и детство са свързани с Украйна. Само, че не е сън. Нито за тези, които напускат дома си, нито за тези, които остават у дома, но с риск за живота си. И в Донецк леляме, да. И точно мъжът и съпруга е в момента болен, голям проблем имат там вътре, а той няма как да се транспортира. И за сега мисля, че организират някакво пренасочване към друг град и така държим връзка с тях и това е. А те мислят ли за евакуация към Русия, например? Не. По данни на УНИЦЕФ, заради войната над 1 милион деца вече са напуснали дома си, а 100 хиляди бягат от защитените домове и интернати в Украйна и търсят убежище в чужди, но братски държави. Именно те трябва да бъдат защитени, казва и доктор Бачурска, която от години лекува малки пациенти, болни от рак. Как на децата да си обясним защо трябва да спят в бомбоубежища, нали, как да преживее раздяла със съпруга си, защото те го оставят с прозите си там, без да знаят дали след това ще го види жив. Всяка една жена, за нея мъжът е нейното стабилно бъдеще, нали, което в момента е под въпрос. От България доцент Бачурска организира хуманитарна помощ за приятелите и колеги патолози в Киев. Споделят и, че в болниците липсват медицински консумативи за кръвопреливане. Въпреки това, украинските лекари продължават да се борят за своите пациенти. Войната, защото това е война, тя тече, в това време раждат се хора, други се разболяват. Общо взето, живота той си търси неговото.
За наше щастие могат да се съхраняват материали в формалин, да се фиксират за един по-неопределен период от време. Ако това заболяване вече е наистина животозастрашаващо, може да се оперират, след това да се изследват. Тези неща те не търпат отлагане, нали, заради това, че е война, живота си продължава.